Здравейте хора, аз съм Clash of Hack и това е ново клипче. Започвам да снимам на различни игри, но първата игра ще ми бъде Clash Royale. Тя ми е любимата игра. Clash of Clans се спрях преди време, защото вече ми писна. Стана ми скучно. Така, това е моя профил, левел 8. Стигал съм 2215 купи. Целият ми донейт е 1745. В турнамент не съм много добър, имам 4 победи. Това ми е дека. Още го апгрейдвам. Това е нашия клан. Сега ще се бием срещу 10 от 10. Успях. Така. Късмет. Да видим опонента ни дали е добър. Пускам му Валкирия отзад. Добре, това беше странно, но както и да е. Окей, започва с... Добре, започва се. Това не знам за колко направих. Зле. Така. Хоп. Добре. Той ме точи. Гадня. Принц. Това е просто игра. Няма смисъл да се ядосваме. Само един удар искам. Добре. Хайде го почва, момчета. Got work. Ай, пусни ми скелети. Няма скелети. Има скелети. Но мене ме бърка. Накъде си тръгнал, бе? Добре. Така. Сега ми пусне зап. Това не го видях. Добре. Good game. Това няма смисъл, но както и да е. Виоплеят. Един зап. Дори запа не успях да пусна. Така. Браво 10 от 10. 3 крон. Така. Тук се обясняват за тяхните канали. Всички снимат клипове. Всички искат да станат ютубъри. Доста неща трябва да апгрейдвам. Торнадото ми е на стори. То е добро, ама не го използвам, не знам защо. Тук има някаква оферта, която за жалост не мога да я купя, но бих искал. Какво? Не го разбрах, но както и да е. Така. Мисля, това ще бъде клипа. Мисля, че не правих нищо, но просто исках да започна да снимам. Така, аз бях Clash of Hack. Ако искате още да снимам, просто искам едно харесване и един абонат. Знам, прекалено много искам, но всеки би искал това. Аз бях Clash of Hack. Благодаря, че ме гледахте. И до скоро.